отвориха пътя през Искърското дефиле. Движението по пътя Своге-Ребърково в района на село Елисейна е възстановено, съобщават от агенция Пътна инфраструктура. Обрушени са скатовете и е почистена скалната маса. До месец предстои да бъдат предприети мерки за трайното укрепване на най-големия скален къс на срутището при село Елисейна. АПИ апелира за внимателно шофиране в дефилетата и планинските участъци. В последните седмици се активизираха редица срутищни процеси, а с повишаването на температурите нараства и опасността от активизирането на нови геодинамични процеси. В тази връзка председателят на управителния съвет на агенция Пътна инфраструктура Георги Терзийски разпореди на областните пътни управления и на пътно поддържащите фирми да извършват постоянни обходи на трасетата, на които има опасност от свличане на скална маса. Работата им се подпомага и от екипите на тол-контрола. При опасност от големи срутища, превентивно ще се затварят пътни участъци, за да се гарантира безопасността на пътуващите.